Добре, не може да си сериозен. Как може да нямаш втори джойстик? Брат ми го щупи, какво направя? Добре, дай ми да играя. След малко. Дай ми да играя. След малко. Ники, дай ми джойстика, за да играя. За какво съм дошъл? Брат, казах ти след малко. Добре, ти не чуваш ли, че телефонът ти звъни? Чувам, ма не мога в момента, дай ми да играя. След малко ти казах! Разсейваме, видя ли какво направи тук що? Не те разсея телефона ми, ти просто си сопна тази игра. Ау, да. Добре, окей, сори. Така, трябва да ходя. Забравих, че имам урок по испански. Аре ще си видим тия дни. Някога, като нямам. Чакай, идвам. Къде тръгна пак? Човек, откъде да помня, че имам урок по испански за Бога? Мисля, за какво учителката трябва да звъни на Зара? За какво трябва да звъни точно на Зара, а не на мене? Как се очаква така аз да разбера за